Здравейте, аз съм Дара. Вие гледате поредния епизод на подкаста на Държавна финансово-стопанска гимназия Интелект, Междучасие. Днес наши гости са Виктор Стоянов и Валентин Илиев от 9 В клас, ученици на нашата гимназия. И двамата се занимават с различни спортове. Виктор практикува планинско колоездене, а Валентин триатлон. Благодаря ви, момчета, че приехте да ни гостувате и ще ни разкажете малко повече за това, с което се занимавате. Първият ми въпрос към вас е: как решихте да се насочите към този спорт? Нека да започнем с теб. Аз започнах да се занимавам с този спорт от ранна детска възраст, когато още бях на 5 години. Участвах на първите си 2 състезания в 2 от разновидностите на този спорт – дуатлон и триатлон. Триатлона представлява плуване, колоездене и бягане, а дуатлона – бягане, колоездене и отново бягане. Тогава на 5 годишна възраст участвах на първите си състезания, а преди това съм участвал на много други състезания, различни от този спорт, като бягане и колоездене. Супер! Аз тренирам от детската градина, така да се каже, само че преди съм тренирал футбол и от 9-10 годишна възраст започнах да карам колелета с приятели и оттам това ме запали. Първото на състезание беше на 10 години и оттам започнах да се занимавам с този спорт. Супер, много интересно. А можете ли да ни разкажете малко повече за вашите победи и постижения? През 2020 година, когато бях на 10 години, станах балкански шампион в Сърбия, където това им беше една от първите изяви на международно ниво, където успях да се представя много добре срещу моите конкуренти от други държави. Следващите постижения отново на международни състезания през следващите години отново бяха с добри класирания в първите 3 места. През 2023 година имаше балканско първенство, което се проведе в Черна гора. Там се класирах на 2-ро място и ме победи конкурент от Чехия, който беше 1 година по-голям. И от това състезание бях изключително доволен, защото имаше много участници, трасето беше много технично и бягането беше решаващо в този момент. През 2025 година участвах на 2 балкански първенства и 2 европейски състезания. На 2 балкански първенства се класирах на 1-ро място, като на балканско първенство на спринтова дистанция се класирах на 1-ро място с голяма преднина пред останалите. На 2 европейски първенства първото се проведе в Блед, Словения, където участвах срещу състезатели от цяла Европа до 19 годишна възраст. Там трасето на колоезденето беше с голяма денивелация, стръмните изкачвания. Успях да се класирам на 52-ро място от приблизително 80 участника. Следващото се проведе в Австрия, Китсбил, където бяха най-добрите атлети в цяла Европа. Там се класирах на 65-то място от 90 участника, където водата беше много студена, защото Китсбил се намира високо в планината и беше добро представяне. Супер, много благодаря. Моите по-сериозни изяви започват от 2022 година, където се класирах 3-ти на няколко състезания. След това 2023 година станах пръв на първото състезание. След това на повечето състезания завършвах 2-ри и конкурента ми от Варна ме побеждаваше, но в крайното класиране за годината се събират точки и защото той беше пропуснал едно състезание, аз завърших пръв. През 2024 година имах доста сериозни падания, но въпреки това пак завърших 3-ти на оверал класирането, на крайното класиране, в което се събират точки от всички състезания.
2025 година влязох с огромни заяви за първото място, но падане на ТТВ, в което паднах на ТТВ и си счупих ръката. Бях аут 2 месеца от колелото. След това имаше национално състезание, за което бях тренирал доста и завърших пръв в Боровец. И в оверал класирането, поради пропуснати 2 състезания, завърших 4 или 5 и тези състезания ми костваха много и това е. Разбираме. Освен паданията, въпросът е към двамата, има ли контузии други във вашите спортове? Да. Ами в нашия спорт, основно при колоезденето, когато се кара в голяма група на колелото и по-преден участник падне и назад цялата група пада, има към плуването и бягането, разтягания, скъсвания на мускули и такива подобни. В моят спорт, защото той е доста екстремен, има доста сериозни падания. Аз нямам далак, имам счупена ръка и доста травми има в спорта, защото е просто такъв. Разбирам, надяваме се да избягвате тези травми. Кое е най-ценното отличие за вас от международно или национално състезание, изява? За мен най-ценното отличие е Балканското първенство през 2023 година в Черна гора. Заради големия брой участници на старта, 60 участника, стартирахме заедно и скочихме във водата на Адриатическо море. Тогава много ми хареса състезанието, тъй като колоезденето беше много технично, защото имаше кръгови движения, остри завои и бягането беше на много хубаво място по крайбрежната алея на това хубаво море. Супер. По-отличаващи отличия имам лятото на Боровец тази година, август месец, когато завърших пръв с всичките ми конкуренти. Друго по-отличаващо е трето място на Балканско първенство тази година. Там имах доста голямо падане и заради това се класирах трети, иначе бях тренирал много за първото място и това са по-сериозните. Супер. Ако имате ли някаква запомняща случка, която да се случи по време на състезание или тренировка? Ами, моята запомняща случка не беше точно на състезание по триатлон, тъй като участвам и на много други състезания, като подготовка за основния ми спорт. Бях на състезание по XCO, което е планинско колоездене на дълго разстояние. На това състезание все още не бях преминал половината от дистанцията и изпуках 2 гуми на колелото. Тогава състезанието продължи много тежко, но успях да го завърша. Моята най-запомняща случка е, мисля, че може би пак лято на Боровец, защото имаше много конкуренти, състезанието беше доста сериозно и там завърших пръв, по-такива други неща не се срещам. Супер. Ще ви помоля да отправите послания към вашите съученици, нашите слушатели, най-вече към младите хора. Бих казал на младите хора да мечтаят смело, никога да не се отказват от своите мечти, защото мечтите се сбъдват и когато ние искаме да постигнем нещо, ние даваме всичко от себе си и трябва всеки ден да се раздаваме да гоним своята цел, да си поставяме малки цели към основната. Защото така се получават големите успехи. Има трудности, които ще се опитват да ни гътнат, да не ни позволяват да достигнем целта, но точно тогава трябва да сме най-силни, за да успеем да преминем през това и след лошия ден да дойде хубав, който да се случи това, което за което мечтаем. Моето послание е младите хора да се занимават с спорт, да тренират, да се хранят здравословно, да не пушат, да не пият. Това ще ги изгради като хора, да са дисциплинирани, както казах, и да вярват, защото всичко се сбъдва с тренировки и дисциплина.
Благодаря ви, че отделихте от времето си, за да ни гостувате и да ни запознаете малко повече с това, което се занимавате. Сега ще ви помоля да запишете посланията си в книгата на нашия подкаст. Заповядайте. Това беше всичко от днешния епизод. Абонирайте се за нашия подкаст на ДФСГ Интелект. Междучасие. Благодарим ви, че ни гледахте. До нови срещи!